съм на 30 с микробомбата и ще играем само супорти. По-трешко. Ще ми хвърля малко такива куки. Ама ще го бия то с микробомбата. Чакай сега. Чакай бе! Ай, засеме го това. Щом не чакаш и взимай го. Така, това хареса ли ти? Аз съм... Де? Фърлям ти бомба. Бомба. Ха-ха-ха. Тайм бомба. Корект. Лева! Вземи тази бомба. Не взимам. Така. Виж, като слушаш, ще бия. Айде, това зависи. За първи път бия микробомбата. Това беше от цикла. Вижте, втора минута, айде чао.